Удобно е да се атакува служебното правителство в момент, когато то прави всичко възможно, за да минимизира ефектите от кризите, в които завари страната на 2 август тази година. През август месец и септември месец, когато беше предизборната кампания на политическите партии за избори за Народно събрание, почти всички политически партии призоваваха служебното правителство да не внася проект на закон за държавния бюджет на Република България, съответно проекти на закони за бюджети на държавното обществено осигуряване и на проект на закон за бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Много бърза трансформация след изборите и след като се видя, че до момента няма парламентарна консолидация, няма парламентарно обединение около това, това Народно събрание да излъчи чрез фискалната политика, чрез бюджета на държавата, политиките, които да следва в средносрочна перспектива, започна да пее друга песен. Служебното правителство да внесе проекти на трите закона, на закон, проект на закон за държавния бюджет на Република България, съответно проект на закон за бюджета на държавното обществено осигуряване и проект на закон за бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2023 година. Това, което служебното правителство направи и прави в момента и ще продължи да прави до тогава, докато не бъде избрано от Народното събрание редовно правителство, е да гарантира спокойствието и сигурността на българските граждани. Български граждани, вие няма да бъдете на студено и тъмно през тази зима, защото това го гарантира служебното правителство с договорите за доставки, които организира прозрачни търгове за доставките на газ. Цената на газа беше намалена и българските потребители, както битовите, така и бизнеса, ползват най-евтиният газ в Европа. Това направи служебното правителство, а заварихме галопиращи цени с сделки, които нямаше как да бъдат проследени, как са сключени, с сделки, които гарантираха многократно нарастване на цените на природния газ за българските потребители. Продължихме и политиката за това да бъдат компенсирани небитовите потребители на електроенергия. Продължихме и това българските граждани, които са с ниски доходи, да бъдат енергийно подпомогнати. Утре предстои да приемем още една нова програма за това да гарантираме на българските граждани, че те ще бъдат подпомогнати от страна на служебното правителство със средства от бюджета, за да могат да се справят с отоплението и осветлението през зимните месеци. Така че освен заложените около 300 000 български граждани, които получават енергийно подпомагане, ние разширихме този кръг с над 60-70 000 български граждани. Така че обвиненията за това, че служебното правителство не прави нищо, са просто безпочвени и един популизъм, който цели нещо друго, а не основната задача, която има този парламент, да състави парламентарно мнозинство и да излъчи редовно правителство, което чрез фискалната програма, чрез законите за бюджета, да може да покаже на българските граждани кои са политиките, които ще следва, как ще ги защитава през галопиращите цени на инфлация, как ще ги защитава от геополитическите рискове, които стоят пред страната, кои ще са политиките, които ще провежда по отношение на доходите, на социално подпомагане и всички свързани с живота на българските граждани. Основната цел и основната задача на служебното правителство бяха да разгледа и да решава проблеми, които стоят пред българските граждани. Е, с това се справихме и се справяме.
Разбира се, не всички български граждани може да са получили и да са усетили тази подкрепа, но мнозинството от българските граждани знаят и са спокойни, че служебното правителство гарантира отопление, осветление, гарантира сигурност на държавата в ситуацията, която е създадена в Европа и в света. Правителството беше това, което за първи път с усилията и мерките, които приложи, понижи инфлацията. Служебното правителство беше това, което работи за понижение цените на горивата в България. И те спаднаха. Служебното правителство беше това, което работи и по гарантиране на увеличението на доходите на българските граждани. Служебното правителство завари множество от кризи, които разрешава. И аз не мога да си позволя лукса от най-високата трибуна в държавата да слушам упреци към това, което е направило служебното правителство. Защото служебното правителство разреши всички кризи и проблеми, които бяха заварени и създадени преди това. Не може да бъде обвинявано служебното правителство за неща, които не зависят от него в рамките на 2 месеца или 3 месеца. Защото кризите и ситуациите, в които завари служебното правителство държавата, бяха създадени преди него. Служебното правителство решава единствено и само създадените проблеми и проблемите на българските граждани, за това те да живеят спокойно и сигурно. Благодаря ви.